Здравейте, днес ще рисуваме Лой от Денди Sword. Ето това е Лой. Ще го рисуваме като Smiling Critters. И така. Добре. Започваме с главата. Нов опит. Както казах, започваме с главата. Ето. Добре, сега тялото. Така. И краката. И така. То. Сега ръцете. Ушите. Готово. Стойте. Опашката. Готово. Сега остава лицето. И още детайли. Очите. Устата. Сега на другите детайли. И тук точици има. Е така. И тук не знам как се нарича това. Да доцветиме. Готово. Абонирайте се за втора част. Аз ще рисувам. Астро ще рисувам. Чао.